Е, верно ли е тука, бе? Давай, давай. Как е? Уморено вече. Не бе, ти кама ли много. Ужас. Thank you.
Ако трябва да се дръпнем. Ами е така, я помина вече. Чакай. Ице, тук ли е, бе? Май не! Връкаш ли, да? Към финала ли? Тук трябва задни турма. Е тук трябва да дойдеш, е тук.